Ще си поговорим с Георги Дерманджиев сега. Със сигурност той няма как да не е щастлив от това, което видя от своя отбор. Ще те победа, господин Дерманджиев. Един от като че ли най-спокойните и най-лесни матчове, които поне аз изпомням в последно време за Лудогорец. Като голови, да, но вие знаете, че това са 90 минути, в които трябва да се играе наистина така много добър матч за нас. Контролирахме през целите 90 минути играта. Имаше обаче някои ситуации, в които би трябвало да ги изиграем по-добре в последната фаза, но в крайна сметка това е футбол, може да се сбърка. Вкарахте ранен гол, това като че ли даде тон на голямата победа, но това ли беше разковничето? Всъщност, сякаш ранния гол успокои вашите футболисти и изкова противник? Ами, не. Ранния гол си е ранния гол. Ние вече тук два мача вкараме през второто по време голове. Верно е, малко успокоява, но ние, вие виждате, че така отбора навлиза в добра форма. И пак казвам, че контрола на играта и поведението на футболистите мен това повече ме интересува. От друга страна, победа с малко горчив привкус, може би с оглед контузията, която получи Дяков. Доколкото научихме, разкъсан мускул, такава ли е истината и въобще какво можете да ни кажете за неговото състояние? Аз мисля, че това ще се установи утре, но може би е по-сериозна контузията. Тоест, най-вероятно няма да може и националният селекционер да разчита на него за мачовете за мач с Холандия. Ами още нищо не може да се каже, така че дано да има тази възможност, но в момента нищо не може да каже. С тази победа Лудогорец вече на 15 точки пред Левски, който порано днес загуби. Попитах и Марселино преди малко, ще го попитам и вас, има ли още интрига за титлата? Ами да, аз го казвам и го твърдя това нещо, че ние имаме още два мача до края на първенството, така както се казва, и още 10 за плейофите. Нов формат е, не са свикнали отборите и мисля, че и феновете дори, ето се казвате 15 точки, верно, като комфортна предина, това е добре, но ние имаме още 12 мача де-факто. Възникна през седмицата един казус или поне такава информация се появи с Джоди Лококи, който може би е по-скоро недоволен от статута си на резерва. Също така други футболисти, които порядко получават шанс за изява. Колко е трудно да балансирате състава? Аз не знам това за Джоди откъде е излезло и мисля, че повече е така журналистическа идея. Трудно е наистина да се балансира, защото са около 22 футболисти, които са почти така равностойни. Но в крайна сметка това вече аз трябва да го правя и мисля, че за момент се справяме добре. Още една новина, за която си говорихме през седмицата. Живко Миланов е бил обект на интерес от ваша страна. Вярно ли е това или това също не е вярно? Аз поне не знам. Добре, и за финал само нека насочим вниманието си към мача с Дунав. Няма как. Спомняме си предната среща, изключително емоционална, с много голове, 5 на 3 сега. Очаквате ли подобен развой? Няма как преди да е започнал и преди да завършим мача да кажем и като резултат как ще бъде и какво ще е. Аз искам да стане така един добър мач и оттам нататък като резултат вече естествено искаме и да победим. За Живко Миланов искам да я кажа, че той е един много добър български футболист, но пак ви казвам, до мене не е достигнал нищо. Добре, много благодаря, всичко най-добро. Е, уважаеми зрители, това беше мнението и на старши треньорът на Лудогорец Георги Дерманджиев. След малко при нас ще бъде и наставникът на Локомотив Горна Оряховица Милчо Сиромов.